И сега каква песничка ще изпеят децата, за да поздравят Лорка за рождения ден? Коя песничка ще изпеете? За зайченце са бяло ли? Коя да бъде? Знаете ли е песничката за зайченце са бяло? Я ли знаете? Ти си? Я изписвам на моя мама. Айде, кой ще изпее песничка? Айде пак, после мамо. Нека да дойди.
Айде сега, това вече не играете, да танцувате. Ама още не сте я. Айде сега, вече му по едно танце, че да почва да пасе. Ето, който ми е, мимо, ето е твоето. Не, че това е, че това подарък се не бъдат.
Драга ми била. Я съм. А я. Thank you.